Добър вечер, колеги. Намираме се в един от сервизите в Солицата, където могат да бъдат подменени летните с зимни гуми. Нещо, което вече се случва, включително и в този сервиз. През деня различни хора вече са решили да подменят своите гуми, като крайният срок, който се препоръчва от Пътна полиция за това да смените летните гуми с зими, е 15 ноември. И естествено има и препоръка да не се чака първия сриняк и съответно последният момент. А колко ще струва на потребителите да си закупят и сменят гуми? Сега ще попитаме Кирил Киров. Здравейте! Здравейте! Да ни кажете колко струва, например, една 18 цолова гума, като тази, която след малко ще покажем как се слага на джантата, за да си я купи човек, съответно колко струва един комплект, а и подмяната на каква цена е за тази зима? Цената на гумите, разбира се, според това, коя фирма производител е подготвила гумата, цените са този точно размер гуми, започват от 100 лева до към 300 лева, съответно цената за комплект е от 400 до около 1200 лева. Според мен последните поне 5 години цената за тази въпрос, този вид услуга не се е променила. Например, колко на гума или колко на комплект или на време? Как се... Това е въпрос на пазар. Значи, много относително. Смяната на тези въпросни 18 цолови гуми, защото това е пак заплащането според размера гуми, е между 40 и 60 лева за комплект. Разбира ли са, че трябва да гледат за грайфер, когато става дума специално за зимни гуми? Питат ли кога точно трябва да ги сменят? Следят ли да е подходяща температурата, да ползват и летните си гуми и зимните си гуми? Ми, като цяло хората, които са си патили, знаят, че дори и да няма сняг, зимната гума си е зимна гума и тя е направена да е сигурна най-малкото заради това, че самата настилка е студена. По ваше наблюдение сега още няма пик на клиентите за смяна на гумите, но чакат ли те действително последния момент и първия сняг, когато се започват да се претоварват сервизите, за да сменят гумите си? Това като цяло е нещо, което се променя последните години. Последните години хората гледат да подранат, както се казва, с идеята да се разминат с часове опашки и чакане за смяна на гуми. Много от тях чакат, разбира се, първия сняг, така да кажем, но голяма част от хората вече имат културата да си сменят гумите по-рано, за да не се блъскат. Добре, благодаря ви. Трябва да кажем, че за характеристиките на гумите и за това защо е важно да се сменят, да се цели определен график и да не се чака последният момент. По-рано поговорихме и с експерт от Съюза на автомобилистите. Препоръките на Тодор Желев вижте сега. Това не е само за гумите. Това е със спирачна уредба. Абсолютно трябва да се автомобила да се прегледа, технически дали е изпратен, спирачна уредба, гумите да са изправни, хубаво за зимата са нови зимни гуми или запазени. С обозначение снежинка на гумата. Другото, което е, ако ще купуват гуми, трябва да ги купат нови, препоръчително да не купат втора употреба, защото те са изгоряли от слънцето и от седенето. Грайфера, и тя при новата гума, грайфера не трябва да е под 4 мм. Значи допустимото е до 4 мм грайфер износване на зимната гума. Повечето българи за економия слагат на задвижващите колела зимните гуми, но това, примерно ако е автомобил с предно предаване, отпред сложи зимни гуми, отзад остане с летните, може да ви изиграе лоша шега на някой заледен участък завой да поднесе задницата автомобила да се завърти. А сега видяхме и препоръките на Съюза на автомобилистите, а докато се слага тази гума на тази джанта, ще попитам още няколко неща. Добър вариант ли е да се използват гуми втора употреба и ползват ли ги хората често? Гумите втора употреба като цяло не са лош вариант, стига да имате доверие на човека, от който ги взимате и съответно да са проверени от професионалист, проверени преди монтаж. Да не се доверявате на гумите на хората. Пак идваме до момента, в който новите гуми вече са доста окей като цена и хората не прибягват. Да, нищо не налага да се купуват гуми втора употреба. А колко време отнема смяната? Сега на тази гума и на 4 примерно? Смяната на тази гума, говорим за тази манипулация, която извършваме в момента монтаж гума на джанта, отнема приблизително около 2 минути. Цялостното сменене на гуми? Между 20 и, да кажем, между 20 и 40 минути. Зависимост от автомобила. Добре, благодаря. И така, както разбрахте, има все още доста време, в което хората могат да сменят своите гуми. Вече има и такива, които са започнали да сменят гумите си летните с зимни. Препоръките на специалистите е да се внимава за грайфера, да не се злоупотребява с старите гуми и като цяло да не се чака първия сняг и последния момент, за да се сменят гумите летни с зимни. И това е от нас, колеги.